Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с професор Людмил Георгиев. Професоре, като правим политическо обобщение на целия сезон, доколкото това в България е политика, поговорихме си първата част за това как според вас Европейския съюз е абсолютно пагубен за България. Това е членството ни там на практика обезкръвява нашата страна. Но когато говорим като обобщение на политическия сезон, няма как да подминем големите хвалби за това какво успешно европредседателство е изкарала България. По принцип, според вас, струва ли се една държава да се хвали с нещо подобно и на какво отдавате изобщо такова думка ли натъпана? Едно председателство, което, да бъдем честни, вече е забравено дори в рамките на самата Европа. Моя скъп приятел, професор Андрей Пантев, мисля, че тия дни някъде каза, че всъщност подобно биене в гърдите и подобни хълби за нещо, което по принцип няма как да не бъде дефинирано като успешно, защото нито една страна до сега не е осъществявана неуспешно, каквото и да значи това. Тази цялата екзалтация той съвсем справедливо я съпостави с това, че тя е възможна при едно дълбоко комплексирано общество, каквото сме ние. Каквото е политическия елит, каквото са управляващата коалиция, там ГЕРБ и Обединени патриоти, какъвто е самия български народ, в крайна сметка, да съжалявам. Вие казахте Обединени патриоти, част от политическите драми на края на сезона възникнаха именно от тях. Оказва се, че коалицията Обединени патриоти всъщност е дълбоко разединена и разпадаща се. На какво се дължи? Не бих искал да слизам на това ниво политологическо. Добре, разбирам ви тогава да формулирам въпроса си. Абсурда при тях е сведен още до наименованието. И тази наложила се несъзнавана журналистическа мантра, която се говори за тях, патриотите, извиняйте, аз като не съм член на Обединените патриоти, това означава ли, че не съм патриот? Да, разбирам. Това е идиотизъм, т.е. това са само патриотите, а други са някаква шлака, която нали, не знае как живее още, как съществува на тази земя. Иначе бих ви помолил от гледна точка на една хигиена на разговора да не ги коментирам. Не, разбрах, аз даже може би грешно. Не съм политолог, не съм журналист. Грешно се изразих, не искам да влизате в дълбочина, да тълкуваме страсти и противоречия между Волен Сидеров и Валери Симеонов, защото просто как беше, много, от страх моята песен да не умърсе, както казваше Вазов за поп Кръстю. Много са ми ниски. Става въпрос за друго, обаче, че подобна злоупотреба с големи идеи не е ли всъщност една от причините българският народ да е комплексиран? Ето виждаме сега едни временни политически фигури са на път да сложат лошо клеймо върху патриотизма по принцип. Ами, за съжаление е така, но това не е прецедент в българската история. Случвало се и преди, така ли? Случвало се преди много пъти. Какво да ви кажа? За съжаление, нещата в българската история се повтарят непрекъснато от гледна точка на психичната регулация на мисленето и поведението. Аз да се похваля, радвам се, че може би другия месец ще излезе книгата ми «Критическата психология на българската история», която... И ще представим официално, тук ще си поговорим за нея. Разбира се. Сега лятото ще си посветя на този труд, обещавам. Благодаря, но това е възпроизвеждащи се регулативни функции на дълбинни психични структури, които прививават векове наред в българската колективна психика, всъщност обясняват и абсурда на политическия елит, и абсурда на българския народ, в крайна сметка. И от една точка на този абсурд, последния параграф на книгата, както ще видите, се казва «Песимистична теория за българската държава». Може би като контрпоп на оптимистична теория. Това е за съжаление. Интересно. И в основата на всичко това, казвам, лежи все още отсъстващата позитивна национална идентичност и разбира се позитивна цивилизационна идентичност. Не можеш ти да си субект на цивилизация, каквато е православната, и да твърдиш, че си към и да твърдиш, че си част от европейското семейство, че принадлежиш на друга цивилизация. Това е българска шизофрения. А в чисто политическия смисъл православната цивилизация няма ли как да принадлежи към европейското семейство или вие правите друго разграничение? Няма как да принадлежи. Значи, какво е това европейско семейство, че аз въобще не разбирам тия фамилни взаимоотношения.
Но по принцип Европа е едно географско понятие, дайте да се разберем. Да. Сега, ако тя се идентифицира като географско понятие с Европейския съюз, като политическа структура на нещо, което няма своя общ културен еквивалент, както си говорихме в първата част на предаването, то това са една смесица от абсурди, които особено в затормозеното българско мислене изглеждат абстрактно, изглеждат като проява на, как да кажа, на нестабилно психично състояние в крайна сметка. Но това са реалности, които би следвало да бъдат промислени. Аз съм убеден, че те не могат да бъдат промислени, но бъдещето, бъдещите поколения също няма да имат шанса да осмислят тази ситуация, поради което съм се опитал да им обясня за какво става дума. Да, ще бъде интересно да прочетем, особено песимистичната теория. Да. Ще е интересно, но за това ще говорим, когато ви покани да поговорим за книгата. Така, връщайки се пак към прокълната българска реалност, без пак да влизаме в политологични размишления, тъй като те вече са и банални. Да ви кажа нещо. Аз дори не знам какво е това политологични размишления. Не знам какво е това науката политология. Приятно да говорим с вас, защото разбивате много клишета, което е много освежително. Защото ако се абстрахирате, примерно, че някой е политолог, а друг е журналист, видите, че говорят по един и същи начин. Не ги разбирам тия лъщи, но това е... Политологическия наратив не можете да го разпознаете, няма го като съществува. Да, освен, примерно, че отрицателно отношение към Истанбулската конвенция проявява на див, как го казахте, азиатски... Да, евразийски менталитет. Да, и варварство, да. Днес имах случай да бъда в студиото на Георги Коритаров, който каза, че чрез това решение на Конституционния съд пропутинистските сили са взели връх. Не ви карам да го разтълкувате, тъй като има някои неща, които просто трябва да ги оставим като бисери да съществуват. Да, ми... Сами по себе си като артефакти на времето. Което беше интересно, че преди 3 месеца той ме покани в него предаване и каза, че е било уникално. Къде есента пак ще говорим и за книгата моята, но разбираемо е. Значи, какво значи пропутинистки, че аз въобще не мога да се сета. Ако говорим от една точка на православните основания на подобно отношение, това е така. Българската православна църква не е двусмислено заяви отрицателната си позиция към тази конвенция. Ако пък ние смятаме, че трябва да бъдем модерни, да се откажем от Българската православна църква, ми разрушете църквите, господа. Разрушете ги и махнете Светия Синод. Какво? За да се направим модерни. Да, това е шизофрения българска, да ми се говори. Имаме оферта на масата. Да. Друго исках да ви попитам. Виждаме, че напоследък всяко действие на властта по някакъв начин, като че ли ражда някакъв вид криза. Ето дори такъв един случай с чубата по козите и овцете роди такова огромно съпротива и недоверие. Мислите ли, че според вас се събужда този инстинкт специално към тази власт? Българите вече, да, те си имат електоралния корпус, гласуват за нея, държавното чиновничество си пуска бюлетината. Но като цяло обществото вече категорично не вярва на това, което му спускат отгоре като решение, а и случай с Истанбулската конвенция по същия начин. Обществото, ако има общество въобще, аз за това предпочитам да говоря за българските хора въобще, дори не за народ. По принцип има отрицателно отношение към всяка власт и към всяко управление. Това хубаво ли е или лошо? Еми, те да знам, не мога да кажа дали е хубаво или лошо. Значи, от гледна точка на държавността не е хубаво, не бих казал лошо, но не е хубаво, защото, нали, тези наши драми днес възпроизведени, то по-скоро вербализирани в това, че институциите не работят, държавата няма. Ама тя, искам да питам, кога държавата е имала в България? Говорим за 45-те години, но тогава не беше държавата, тогава беше партията. Да. Партията беше тази, която задаваше параметрите на държавността, а не обратното. Така че не бива да ни учудват тези дистанции между обикновени хора и така наречен елит. Но що се отнася до чумата, значи покрай чумата за овцете и козите, българските хора не разбраха въобще за чумата в политическия елит, която продължава да бъде скрита, но продължава да разяжда въобще съществуването на всички в тази територия. Какво да ви кажа, баба Дора, например, е един уникален символ,
точно на нашето летално заболяване, нашето терминално българско заболяване. Вижте, говоря абсолютно сериозно. Вярно е това, което мнозина демография отбелязват, че при това развитие на ужасната демографска катастрофа, след 2-3 десетилетия може да няма мнозинство от българско население, което да се идентифицира като българи. Това е фактически означава? Край на държавата. Това означава, че да, не може да нямаш мнозинство, което да се идентифицира като такива и да имаш съответната българска държава. Това са фундаменталните проблеми. Ясно е, че има и социални причини за демографската криза. А, иначе, само се извинявам да довърша. Значи, когато се стигне до битовото оцеляване, оцеляването на биологично ниво, тогава българин наистина е склонен на съпротиви. Избиването на тези стада всъщност е опит да се унищожи последната възможност за биологично оцеляване, така както хората го възприемат. Сега, дали има болест или не, мен не ме интересува. Като психолог ме интересуват реакциите на хората. Със сигурност от психологическа гледна точка обяснимо, че те могат да се съмняват, че техните животни са не са болни. Тоест, че са здрави. Със сигурност те са притеснени именно от това. От факта, че те не могат да оцеляват биологично, ако ги няма животните. И не знам, аз поне не съм много запознат, нямах средства за масово оглупяване около себе си последния месец. Да. Не разбрах само едно и дали някой постави въпроса въобще, след като тези животни болни, защо се погребват. Или загробват беше този термин. Някои го зададоха, защо не се изгарят. Да. Ако са болни, защото е ужасяващо, ако се извадат техните трупове и от дивите животни, и болестта очевидно може да пламне. Ето това не знам дали някъде беше казано и въобще защо не се е случило това. Ами, за съжаление, не получи някакво обяснение. Средствата за масово оглупяване бяха край мене, но не видях отговор. Да. Казахте за демографската криза и вече тук чувствам катастрофа. Катастрофа. Има, разбира се, и социални причини за нея. На чисто психологически аспект, според вас, какви са причините? Какво може да накара българите да се замислят за своята собствена съдба? Липсва им какво национална идея на възглед, инстинкт за самосъхранение. Те се замислят преди всичко и най-вече върху своята индивидуална, лична съдба. Тоест те са добри в замисленето за индивидуална съдба, да, но не и за колективната, за националната. Естествено, това е 1300 години България така. Непрекъснато се възпроизвежда това. Дайте да не си правим и... Но България е оцелявала и в по-кризисни ситуации, като например началото на турското робство и други си. А сега не, като че ли няма тази искра, която може да... Значи, вижте, сега това е много голяма тема за турското робство. Айде да... Все още... Още един мит, който ще развием някоя друга предаване. Все още обяснителна, как се казва, причина за всичките ни идиошини, които си вършиме след освобождението от турско робство. Айде да... Удоволствие човек да говори с вас, наистина. Но вижте, когато говорим, айде, за тези 5 века в Османската империя българското население нараства с 2 милиона души. Именно. А за последните най-вече 11 години, въпреки че ако сметаме целият така наречен от 29 години преход с кавички, 2 милиона и половина по-малко. Е, кое е росто сега? Дайте да се разберем. Ами да, в много значи там имаш за 5 века при всичките ужасяващи неща, особено говоря за нивото на медицината, реално медицина да, няма, да. Нали, при смъртност и така, все пак имаш 2 милиона отгоре. Сега имаш, особено за последните 10 години, ужасяващ. При уж модерна медицина. При уж модерна медицина. Значи това е въпросът. Да, аз мога да се превивам от работа на ягодовите плантации в Англия, да речеме, но получавам на един ден, за един ден толкова, колкото не мога да си позволя за цял месец в България, примерно. Да. Ето това е приоритетът на личните стратегии за оцеляване. Защото той осигурява и своите деца, семейството си. Значи тук няма промисъл за България, за държавата. И вероятно тези хора са прави за себе си. А това означава ли, че катастрофата може да бъде решена чрез повече социална политика или трябва и нещо плюс това, за да можем да почнем да осмисляме държавата като цяло? Значи, за разлика от въпросите политолози, журналисти, идеолози и всякакви, аз не смятам, че икономиката е панацеята на решаването на екзистенциалните проблеми на хората. Като психолог, айде дори като критически психолог, си мисля, че
фундаменталното основание за просперитет и на държавата и народа е идентичността. Националната идентичност и цивилизационната идентичност. Когато са налице позитивна национална и цивилизационна идентичност, когато ти си наясно къде пребиваваш в света, когато си наясно, че тази цивилизация, към която си се насочил, не е твоя, а се връщаш към собствената цивилизация, тогава може да се подреди всичко. Тогава може да се подреди икономиката ти, тогава може да се подреди социалната ти политика. Когато нямаш суверенитет, какъвто е нашия случай в рамките на Европейския съюз, аз затова съм против това. Защото България е несуверенна държава, не е суверенна държава. Когато ти си лакей, слуга, някакъв боклук на 28 място в клуба на бокатите, ти нито можеш да правиш самостоятелна социална политика, нито можеш да правиш самостоятелна национална икономика, нищо. Обречен си на постоянен разпад. Обречен си. А като казвате, понеже една от големите митологеми на прехода беше, че ние се завръщаме там, където принадлежим, нали, към нашата цивилизационен избор, нали, ако така беше, мисля, че беше формулировката. Иска ли ни всъщност тази европейска цивилизация? Има ли полза от това ние да принадлежим към нея? Ами, вижте... Освен икономическата, разбира се. Няма как да има позитивно отношение дори и бившия католическо-протестантски свят, защото това са наслагвани векове наред и при тях регулатори на мисленето и поведението, няма как да има позитивно отношение към балканските варвари, особено когато те са православни, особено когато, значи, тези хора са по-наясно от самите нас, че ние с Русия сме една цивилизация. Дори да се маскира това политически като бившия най-верен съюзник на Съветския съюз или Русия. Да. Но постоянно се споменава във всяка една статия в западната преса, аз го виждам. Така е, споменава се, но пак казвам, това е политическия изказ. Да. А реалността е отдолу. И тя е осъзнавана, че става дума за една друга цивилизация. Така че негативното отношение към нас е съвсем естествено от тяхна гледна точка, защото те самите разбират, че ние сме различни цивилизации. А на този фон звучат още по-гротесно проевропейските напади на нашите политически елити. Говоря тук за всички, говоря включително и за вашата лидерка Корнелия Нинова. Тя се бие в гърдите, че е по-голяма европейка от Бойко Борисов, който пък казва, че те я завиждат, защото пък ме канат в Европа на вечери. Да, и защото... Разбирате ли за какъв идиотизъм става дума? Защото се разбира с Ангела Меркел. Това е ужасяваща работа. Тоест, това е състезание за една предварително изгубена кауза. Абсолютно. Ако човек има смелостта да го осъзнае, първо възможността, разбира се, ще разбере абсурда на цялата ситуация. Това е уникално. Благодаря ви много за този разговор. И аз ви благодаря.